Ето важните неща, които трябва да проверяш по автомобила си. Истината е, че много проблеми по автомобила не се усещат движение. Автомобилът може да се движи нормално, но въпреки това е възможно да съществува скрит или незабелязан технически проблем. Ще започна с това, че ГТП е веднъж годишно. Тогава проверяваме критичните системи на колата. Но между прегледите има няколко проверки, които могат да предотвратят потенциални проблеми и да гарантират безопасното движение на превозното средство. Например, гумите, които понякога изглеждат наред, но налягането спада или грайферът се износва. Затова проверката веднъж месечно може да спести неприятности на пътя. И светлините. Една изгоряла крушка или неправилно насочен фар може да те изненада в тъмното. С едно бързо поглеждане месечно си сигурен, че виждаш и си видим за останалите. Течностите. Масло, антифриз, спирачна течност. Проверката им няколко пъти в годината ти дават спокойствие, че колата ти ще реагира както трябва във всеки един момент. Накрая, акумулатора. Един слаб акумулатор представлява значителен риск за безопасността и надежността на автомобила. Затова проверката в началото на всеки сезон е задължителна. Всички тези проверки показват едно. Не всеки проблем се усеща по време на шофиране или на пръв поглед. Именно за това ГТП е толкова важен. Прегледът помага да се открият на време скрити неизправности, а редовната поддръжка на автомобила осигурява по-сигурно и спокойно шофиране всеки ден. Запази си онлайн час за ГТП на GTP.bg. Получаваш SMS напомняне, минаваш бързо и караш спокойно цяла година. И не забравяй да ни последваш за още полезни видеа.